Уважаеми колеги, започваме пресконференцията преди първия матч на Арда от европейските клубни турнири. Както знаете, утре нашият отбор играе срещу Апоел Бершава. Първа историческа среща за Арда в цялата си така история. Пред вас са старши треньорът Николай Киров и капитана на отбора Пламен Крумов. Първоначално започваме с въпросите, които са от български журналисти, аз от тук ще ви ги предавам, но първо мнението на двамата играчи за това, което предстои утре. Готвим се за доста сериозен бой, тъй като знаете ми се падна на жребия доста сериозен отбор. Отбор с традиции в европейските клубни турнири, имаш над 40 мача в последните години в тези клубни турнири. Но за нас е едно удоволствие да участваме в Лигата на конференциите. Затова се надявам утре да покажем нужното самочувствие, дисциплина и концентрация, които могат да помогнат в тази среща. Заповядайте, ако имате въпроси. Господин Киров, Българско национално радио, какво е състоянието на футболистите преди мача? Имате ли проблеми с контузия на футболистите? Единствено с един състезател, това е Алекс Петков, който има така проблеми с стара травма, която му се възстанови в началото на подготвителния период и все още няма възможност да тренира на 100%. Диана, има ли по-особено вълнение в отбора предвид дебюта в Евротурнирите? Най-вероятно, тъй като това е първо участие на Арда в европейските клубни турнири, но пък имаме доста състезатели, които имат пробой в тези турнири и знаят, че това е местото, където наистина се получават хубави двубои, започва да се надиграш още от първата минута, затова че мисля, че утре ще има доста настроение в нашия отбор. А как ще играе отбора на Ники предвид, че следващата седмица предстои реванш? С промяна на правилото за гол на чужд терен, мисля, че абсолютно доста неща се променят, затова че не правим абсолютно никакви сметки преди първия двубой. Господин Киров, наясно ли сте с тактиката на отбора, тъй като споменахте, че имате проблеми в централната защита? Би трябвало да съм наясно. Вече сме отработили абсолютно всякакви варианти през последната седмица и утре ще имате възможност да видите как ще излезе нашия отбор. Мнението ви за съперника, да кажете? Доста сериозен състав. Казвам, че има над 40 боя в европейски клубни турнири. Състав, който направи огромна селекция през това лято. Мисля, че над 12 нови състезатели, голяма част от които са опитни състезатели, явно ще преследват доста сериозни цели през тази година. Това, че не сте фаворити за мача, би ли могло да изненадат противника? Не мисля, че може да има някакво подсъдяване от една страна. Надявам се да се умеем да ги изненадаме чисто от тактическа гледна точка. Въпрос от колеги от Меридиан Матч. Вие сте бил участник като треньор с Боте в евротурнирите, сега като Арда. Къде е разликата между двете участия? Не мисля, че има някаква разлика. Има прилики. Тогава се изправихме срещу израелски противник. Надявам се да се умеем да направим успешно представяне, каквото направихме преди години с отбора на Боте. Към капитана Пламен Крумов, ти като капитан, така, какво е настроението в отбора? Определено по-опитните ти, Спас Делев, Караджов, които имат опит в Европа, ще трябва да помагате на другите. Какво е настроението? Добър ден и от мен. Настроението в отбора е отлично. Както каза и старши тренерът, мисля, че сме подготвени добре за този матч. За наше щастие единствено Алекс така има проблеми, но всички останали сме здрави и готови за утрешния двубой. Надявам се, поне добре нещо така да се представим, да си свършим работа на тренера и да се поздравим с успех. Има ли някакво напрежение лично в тебе? Успя ли да се запознаеш с отбора на Апоел? Не, напрежение не става въпрос. Мисля, аз съм вече доста опитен футболист, играл съм в европейските турнири. Така че господин Киров ми запозна с силните и слабите страни.
запознат с самите слабите страни на отбора на Апоел Берешева. Така че до утре вечерта, така и може един ден чисто в колите да си изиграем матча, нали, всеки за себе си, да се подготвим по най-добрия начин и да си изпълним задачите на терена. Очаква се аренарда да бъде пълна до максималният разрешен размер. Какво би казал на феновете, които все още не са дошли да вземат билети? Ами да попросят да го направят. Ние имаме нужда от нашите фенове, защото така те, откакто отбора е в този си вид, нали, насякъде ни преследват и така ни помагат. Така че искам още да ги подканя да побързат да си купат билети, за да могат да подкрепят и да станат след на този исторически матч на отбора на Арда в европейски клубни турнири. Господин Киро, казахте, че сте възхитен от селекцията в еврейския отбор. Къде виждате най-силните черти на този тим на Апоел Берешева? Определено силните страни са им доста повече от така, по-недобрите неща, които имат в състава. Имам възможността да запознаем отбор с тези силни страни. Сериозен бърз преход защита атака, доста скоростни състезатели по фланговете, доста добро самочувствие при владеенето на топката. И сега има въпроси от израелски журналисти, които са пратили до нас. Първо скаш на български, после на английски. Да, въпросите, които са зададени от израелски футболисти, журналисти, са следните. Какво знаете за техният отбор? Какви са им силните и слабите страни? Доста опитен състав, с доста сериозна селекция това лято. Привлякоха доста опитни състезатели с голям стаж в израелското първенство, както и си върнаха някои, които бяха преотстъпени от други отбори през миналата година. Явно тази селекция подсказва, че ще се гонят доста сериозни цели през новия шампионат. Okay, so the response from Nikola Kirov is the following. From their new season, they have a bit of new trainers and football players as well. They have went back and get a few of their old football players, so their new selection of team is going to follow for a new and stronger future. Много въпрос. Следващия въпрос, който е зададен от израелски журналисти, е следният. Преди няколко години Апоел е победил Лудогорец. Това означава ли, че ще има голяма доминация от тяхна страна и дали са изключителни фаворитите? Не мога да така, на този етап да коментирам кой е фаворит и кой не. Определено имат по-големи традиции в турнира, както и тази елиминация от отбора на Лудогорец. Това имат и участие в групи в европейските клубни турнири. Опита е на тяхна страна, но и ние имаме нашите силни страни, които се надявам утре да се използваме. Okay, so the response from Nikola Kirov is the following. Even though, yes, they have eliminated Ludogorets a couple of years ago, this is not a stance that they're going to proceed with their winning streak for the future. Третия въпрос. Да, третия въпрос нямаш. Няма. Добре, благодаря ви и успех. Успех, благодаря.